лъва не обръща внимание на, на мишките, нали? Вие сте лъва, това са мишките. Те си църкат там, колкото искат да църкат. Вие си ходите и си представяте целта. Така че да, тия хора, които не ви познават и правят такива и видеа и коментари, и пишат грам, не трябва да ви засягат. Грам, по никакъв начин.